могат те да пишат. А за най-просветените внася вече и Джинг, които са много малко на брой тогава. Как най-общо бихте определили разликата между даоистката, будистката, просветиянската и другите школи, интерпретиращи Джинг? Каква е космогонията на книгата на промените? Книгата на промените засяга всяко нещо, което се проявява в този свят. Всяко нещо. Тя е свързана с разни учения, защото всеки учение иска да използва тези идеи в своя полза. Най-често се свързва с даоизма, защото се смята, че даоизма е дал, може би, най-дълбокото обяснение на тази книга. Интересното е, че това идва от Лао Цзъ. Лао Цзъ не е китаец. Той идва в Китай, предава ученици и заминава, и напуска. Отива на запад. Интересното е, че Лао Цзъ, едно от имената му е Бо Ян, а другото име, което по-малко се говори, но е доказано, Богар, т.е. българин. И любопитното е, че самите китайци смятат, че ползват много успешно тази книга, но не я разбират. И те чакат от българите да им я обяснат, което е много интересен факт. Българи в Китай в момента има милиони. В момента. Които са с нашите облекла, с нашите носи, с нашите къщи и така нататък. И не само в Китай, но и в Тибет, в Индия, пък къде ли не. Самите китайци я ползват, а те, като видят българин в средата си, няма значение дали къде живее той. Какъв е? Му казват учителю. Защото те смятат, че българите са им дали културата, устроили са им държавата, дали са им всичко. Което обаче съвременната наука хептен не го признава, защото те си имат други представи, учените. И не искат да признаят, че българите играят някаква роля. Това учение казва, че има винаги две страни. И че не трябва да се обръща внимание само на едната или само на другата, а трябва да се вземат предвид и двете едновременно. Разбира се, в даден момент ще действа едната му проява, в друг момент другата проява, но това е винаги едно и също нещо. Така че това учение, което е залегнало изцяло и е построило цялата китайска култура, говорим за Китай, нали? Защото оттам идват нещата, то е залегнало и в основата на всички духовни учения. Абсолютно всички в целия свят. Казваш нещо. Чрез думата обаче казваш нещо точно конкретно. Думата е много ограничена в сравнение с образа. Невероятно ограничена. Думата, и освен това думите в различните езици значат различни работи и всеки представи имаме за това. Докато знакът винаги показва точно определено нещо. А пък символът не само показва, той подсказва. Това е елементарно нещо, което семиотиците не обръщат внимание. И затова за мен прословутата семиотика вече не е семиотика, е сума идиотика. В една от двете философски книги, съставляващи еврейската кабала, се говори за подредбата на така наречените божествени еманации, чрез пермутации от цифри и букви от еврейската азбука. Вие виждате ли някаква връзка между Джинг и кабала? Да, съществува връзка. Трябва да се види как са изградени така наречените сефироти. И там като се разбере това нещо, ще се разберат и връзките с Иджин. Но обаче не само с кабала. Оказва се, че това е свързано с древните учения в Америка. С майте. Има изследвания по този въпрос. Така че нещата са много сложни. Има изследвания, свързват
руни, европейските руни с един, други изследват Кабала, трети изследват майте, четвърти изследват християнските учения с това нещо. Какво ли няма? Какво няма? Аз не знам какво няма. Добре, че имаме възможност... Но то е много сложно нещо и не може така с две думи да се каже. Вие сте доен на бойните изкуства в България, били сте старши съюзен треньор по джудо, практикували сте БГТ Кион с легендарния Хан Джанам, с който аз съм честта да се познавам. Какво ви дава и какво ви взеха бойните изкуства? Научиха ме на дисциплина. Ще ви кажа. Когато този мой учител Хан, който е шампион на Азия биш, дойде след 20 години в България, защото той 60-та година напуснал, дойде 80 и някой там. И му задавах някой въпрос, той ми отговори така. Всички се занимават с външната страна на бойните изкуства. Много малко са тези, които разглеждат бойните изкуства, свързани с философията. А съвсем ги няма тези, които всъщност свързват бойните изкуства със света. Той твърдеше, че това е вече почти забравено учение в самата Азия. Да, той е изключително интересен човек и аз имах възможността тук в година и половина да контактувам с него. Интересни работи видях, независимо от неговата възраст и това, че пушеше по 3 кутии цигари на ден. Сега виждам тук в вашия кабинет хиляди книги, говоря се за 50 000 тома, ръкописи, исторически. Има ли между тях някакъв универсален труд, който бихте препоръчали на аудиторията на предаването "Силата на духа"? Няма такъв. Всички са важни, всички. То, как така да кажеш, това е универсалният труд? За дадена тема има книги. Аз притежавам книги, които ги нямах никоя библиотека в България. Това съм повече сигурен, като гледам... Например, да вземем християнството. Християнството в нас се знае само това, което църквата или църквите. Знае ли са? Богомилите какво са? Те са първично християнство. Защо не се говори за това? Ние се занимаваме с бита си обикновено, но не с духа си. А ние не сме само бит, ние сме и дух. И нашия бит е на база на духа. Така че поздравявам това предаване и дано да има успех. Едно изключително